Как да избереме трапезарна маса и столчета? Първо, определете размера на масата. Това зависи от броя на хората, които ще я ползват. Имайте предвид, че компактен дизайн на столчетата ще ви позволи по-малък размер на масата, докато ако харесвате обемни и удобни столове с подлакътници, за същия брой хора ще ви е необходим по-голям размер. Второ, след като вече сте определили размера на вашата маса, уверете се, че тя се събира в пространството, в което разполагате. Трето, Но не и по важност, е комбинирането на дизайна на масата с дизайна на столчетата. един от най-лесните начини за постигане на хармонична визия е като заложите на еднаква форма за кръчетата на столчетата и масата. Овал с овал. Комбинация от квадратни кръчета или овални кръчета в различни цветове. Друг начин да улесните вашия избор, ако заложите на един и същи цвят. Черно с черно. Или пък светла комбинация в бяло. Последвайте ме за още съвети и идеи. Благодаря ви!